Добър вечер, скъпи приятели! Решил съм да покажа градската част на Варна тази година, декември 2022, малко след 4 часа. Стария часовник още работи. Ето го, малко се смръква, надявам се да се вижда добре и да усетите малко от коледната атмосфера, която цари. Тук ще правят ремонт на филиала. Това е театър Стоян Бъчваров, филиал се води, сцена филиал. Но явно има ремонт. Може би отдавна запланува, защото състоянието на сградата като че ли има нужда от освежаване. В градинката зад филиала има художници. Здрасти! Ето, от тук може да се закупят картини различни, може би и на различни цени. Как вървят малките картини? 10, 15, 20... За народа? Народ. Браво! Адано да има повече клиенти. Та е много хубава. Ей, голям майсторвък. Браво! Да. Това е изкуство, което е дар от Бога според мен. То има техники, те се учат, обаче който го няма, няма как да го, няма как да го вижте как е направено с релефна. То дали може да се усети релефа отстрани, ако го снимам, дали се види релефа. Да, може би отстрани се вижда. На морска тематика, на село, ето го и часовника. Часовника. А, ей го майстро. Ей така става рисуването. Че голям е Лена, ма. Да. То си има различни техники. Въпросът е какво да избере човек, за да постигне добър резултат. Може би по-отдалеч се вижда по-добре. Да, отдалеч се вижда по-добре. Това маслени ли са? Ето бивши общински съвет на Варна, тая сграда. Говорим са по-недоволство нещо. Антилампичките още не са включени. Няма как да се покажат сега. Може би след малко като ги включат, като стане тъмно, ще бъде по-интересно. Нищо, сега да ги видим, да видим Варна такава каквато е. Без светлини. След малко, като ги включат, ако успеем. Ако ги включат, защото нямам идея в колко са, сигурно 6 или 7. Защото сега 5:30 е тъмно, мисля, че вече. Много приятно време имаме днеска. 18 градуса температура. Не характерно за Варна без вятър, защото обикновено винаги духа. Ето е коледната елха, която също свети, поне така си мисля, като гледам лампичките, но има време след малко, като пуснат тока, ще се насладим и на светлините. Операта, знаете, тя е Стоян Бъчваров, се казва. Той е дядото на актьора Ути Бъчваров. На него е кръстена.
хората даже са си махнали палтата, защото наистина много топло. Наистина много топло. Ето изглед отпред. Много хубава, красива сграда. Ето вече осветлението е пуснато, макар че не е толкова тъмно. И можем да се насладим на коледната украса в град Варна. Тази година е малко по-различна от миналата. Аз миналата снимах. Ей, колко бързо минава времето, приятели. Сякаш вчера се разхождах и снимах. И тази година пак дойде. Много бързо минава времето. Ето отдалеч пак да покажем. Наистина величествена сграда е нашия драматичен театър. Там има постановки, се изпълняват, се играят мюзикали, опери, театри. Гостуващи театри идват също. Залата е разкошна. Мисля, че е строена по виенски стил. Ето, колко хубаво изглежда, приятели. Разкоша. Може да се сяда малки деца да си правят снимки. Въобще, сега времето да е както днес, перфектно. Хем топло, хем няма вятър. Какво по-добро от това? Ето как се пълнят балоните с помпичка. Много красиво. Ето един майстор на балоните. Здрасти! Голям майстор. Извинявай. Аз не го показах ли го, не го показах, обиди се човек. Аз не мога да гледам, приятели, много, защото се внимавам да... Ето е коледната елха и затова се получават такива малки гафове, за което се извинявам. Ама, нали, целта е да покажем той, което можем. Ех, че голяма звезда. Много красиво. Много красиво. Дано и в другите градове да има така коледно настроение. Вижте какви красиви теменушки. Казахме, теменушките по принцип издържат на по-студено време. Звънът, който чухте от часовниковата кула. Даже си мислех да направя клип за този часовник, защото той е, мисля, че доста стар и ще бъде интересно все пак и за мен, и за вас, предполагам, да научим нещо ново. Вижте какви огромни дървета, величествени. Много хубаво. Може да се каже, че Варна е доста зелен град. В сравнение с други европейски столици, може би, не знам дали е подходящо сравнението, но имаме доста зеленина. Е, столици, каза. Нещото в Париж съм бил, да ви кажа. Много бетон, много камък и много асфалт. Това е истината за там. Иначе е хубаво, нали? Също има паркове, градините на Тюилери. Има места, но общо взето асфалт е основно. Ето тук отзад е паркинг и може да си плати човек и да паркира тук. Тази стара сграда не мога да видя малки букви. Мога да ви кажа какво държавен, ама какво е, не знам, приятели. Ето, пак часовниковата кула от друг изглед. И от тук, в центъра на Варна, има няколко спирки пред катедралата, отстрани, зад нея,
откъдето може реално да пътувате във всички направления на град Варна. Цената на билета е 1,60 лев и 60, обаче оня ден казаха, че се чува, че се става 2 лева. Не знам кога точно, най-вероятно залеза. Къде е залеза? Аз не го виждам. Залеза, да. Залеза, ма няма да може да го покажем от тук. А тези... Здрасти, снимам малко. Чакай, едно момче ма видя. Приятели, това е, приятели. Показах каквото можах. Пожелавам ви весели празници, всичко хубаво и до нови срещи. И инстаграма също. Чао. Абонирайте се за канала, приятели. Чао.